и си започва запис. Ето. Сега започна си запис. И после пак се натиска с Да, махане. ги махам. Да, мах. Да. И само още може за последно да влезеш в настройката там. В пост. В папката ти. Там, къде беше изтеглил файл. Да видя нещо. Тук ли? Не. Там по-надолу. Папката където. Къде ще отваряш. Това, да. На файл мен. За този компютър натисни за този компютър. Този компютър пише. Сега? Кое? Кое да натисна? Ето нищо. Тук простичка. А ти са на лаптоп ли си или на компютър? На лаптоп. Като на мене, да ме. Да. Да играем, хайде. Добре, единия диск ти го запазил, ама с още 300 гигабайта свана. На здраве? Да. Здраве. Добре, махни го това, махни го вече. С 2 диска, добре. И сега айде да играем. Мога да ти гледам екран. Да видя къде ми е Fortnite. Къде е Fortnite? Аз съм излезнал от Fortnite, нали? Май, Съм излезнал от Fortnite. Бау. Значи ти си на моя Windows на 11. В принцип съм на 10, да, но това кога стана проблема, съм вече на 11. Сега снима ли се? Виж. Пише, да, май снима. Ако е в синьо това квадратчето за снимане. Да. И снимаш. Значи снимаш. После натискаш пак на същото и го махаш снимането. Да, това може ли да се качва в YouTube? Да, бе. После само отиваш, само че там до всяка беше, само че качвам на видеоклип. Отиваш с папка. Направо дай да ти покажа. Чакай. Как да ти споделя? Гледай сега. Гледаш ли? Да. Тук влиза и тук не влиза. Качвам на видео. Да. Изберете файлове. Изберете файлове и тук отиваш на видеоклипове и тук ще ти излезне видеоклипа. Да. Натискаш го и тук вече гледай. Имена, описание и тук пак седно като снимката, където си избираше, качва се и тук ще си качиш файл само за видеоклипа ти, снимка на корича, да? И тук дали искаш, ако натиснеш направено за деца, няма да имаш коментари. Аз не е специален за деца. И тук обществено, да има всеки да ти гледа и натискаш и започва да ти се сваля. И сега това, където ти правихме по настройките на OBS, си има с много по-хубаво качество. Да. Където аз днеска го направих. Добре. Айде, малко. Влезна ли? Не, аз още не съм го натискал. Сега влиза. Иначе имаш много малко неща инсталирани. Аз имам 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 приложения на свален. Много? Не са много. Аз повечето си обработвам видеята и така нататък.
А за обработване още ти е рано. Там много е вече лошо. И там и аз много не го добре правя. Там си пише най-доброто приложение за видеообработка на компютър и това. И то ще в YouTube пише, то ще ти излезе. И после там сте, поне тази, която аз гледам, има линкове. Да. Ай, близко. А иначе аз използвам и Opera GX браузъра. Това като Google. Аз знаеш колко съм изхабил от компютъра памет? Гигабайт. Изхабил съм 300 гигабайта памет. Много. Имам още две. Аз играя сумата игри, игра GTA, игра Astroneers, игра повече, не ги знаеш де. Аз Fortnite и Brawl Stars. Аз и Brawl Stars имам. И аз. Игра. Мога да играем една игра да ти покажа после. Казва се, ако искаш торент. Там всички игри са безплатни. Всички игри. Всичко ти има, всички игри са безплатни, които се купуват. Аз оттам ще ги хвадам. Да, и GTA. Ще да бъде готино, ако имаш безплатни кодове. За какво? За игри. много искаш. Неща. И оттам може една много, ако си чувал ли си за The Forest? Да. Samsung The Forest. Тя игра, тая ако я изтеглиме и аз я имам и може да играме заедно. Канибали където. В гората ще е лявата и Кевин, да? Аз съм играл, само че там когато сме съм сам не е интересно. Ако искаш по-нататък, кази ми и ще я изтеглим. Добре. Да. Само ми кази каква игра иска да игра. Ще я изтегли, че игра. Много е забавна по принцип. Бориме се с канибали. Добре, след малко. Ама на теб? След малко се връщам. Добре. Мишо? Какво? Иначе само ми казваш, инсталираме и нали после, и после обаче трябва да ти стегне. Ако искаш тази игра, която много игри, ако искаш да играем, от такива безплатни, които сваляме, се ти тегля, как се нарича, един като торент. То се като приложение, пак само го инсталираш нищо. Не, за да може да ти се инсталират безплатните игри на това. Това приложение отиват безплатните игри там. Само че като всяка игра трябва да се изтегляш и трябва да чакаш. Разбираш какъв интернет. Добре, ние тук ли паднахме? Да ти кажа, аз тук падам от това сграда на мидима. Ти не си нинджа. Обаче има някой в сградата, който е нинджа. Един долу. И един долу.
Само, че нямам патрони, че го довърша с кирката. За да не си ги кава моите. Аз имам помпа. Чух как тропа на вратата и му направо го разкърти. Виждам ли? Това на едно е. Ще ме довърши си. Не, мама ти! А клиповете веднага и днеска можеш да качиш и даже можеш да си помогна да качиш ли. Но е хубаво без лицето да си. Мамо, тук е! О, само това да. Вземи ма. Вземи ма. Взимай така, искаш нещо. Довърши ми го. Той ми е взел нещата. Довърши го. А ти да ме съживиш, има 2 вана. Който искаш. Бързо. Защото тук идваш. Скачай, нали не ти е взимал от демидж? Ти поверна? Сто толкова малко ти взе, ти скочи от миналия етаж. Аз какво ти казвам? Сто толкова малко ти взе. Ти си нинджа. Чакай да мине влака, първо да мине влак. Защото някои могат да се разтоварят. От тук, ако скочиш, ще умреш. Не се качвай на влака. Скачай, нали си нинджа? Стрелят! Умре. Това ли е бил човек? Те са били 2 и са петеки. Не са били в отбор. Това е той, който ти го би. Добре. А тук що няма? Да мога да дада рейтинг. Не знам, махнаха го вече. То? Не знам. Но то така е гадно. Знам. Това е много, как се вика... Как? Как само да... Искаш ли на някой друго? Примерно, айде, искаш ли на OG-то? Айде на OG. Искаш ли да сме с една? Сезон 1. Добре. Сезон 1. Коя раничка обаче? На котката раницата. Нейната. Добре. И с нейната кирка. Той няма кирка. Те като ногти където са. Кирката. Какъв чадър да сложим? Какъвто искаш. То? Имаш ли? Чакай, аз сложим. Има ли един като твоя, като скейтборд? Скейтборд аз имам. Скейтборд. Да, с него го слагам. И аз. Айде. Такова, когато летиш такива от ръцете да ти изблизат някакви неща, слагаш ли? Ефекти във въздуха. Май не. Имаш? Да, аз нямам. Аз нямам. Обувките сложил ли си ги? Нямам. Не си сложил обувки. Аз съм си ги сложил. Давай ли. Аз съм дал, ти не си дал. Дал съм аз. Ние сме еднакви котки. Твоята опашка е по-дълга от моята. И по-стара е моята котка. Моята е по-млада. Ама в живота е различно. Малко, 1 годинка и половина. 2. Малко. 2, 3, малко са. Ама 10 са много. Пъти си на 20 и 1. Да. На 30. Да, направо на 90 ме накара. Защо тук нищо не може да се чупи? Само хората... Зато не знам. Този сезон бях започнал да играя. Самата карта не е същата, ама да. Помням, когато тук идвах, когато зареждахме от играта. Това го имаше. Тук ли? Аз съм много падал в Pleasant Park. Ама айде тук, и тук съм падал. И тук, айде тук. Тук не знам как сега върват хората. Тук има стабилно хора.
Защото там, където е релоуда, има на игра по 30 хора. Е, скейтборда. То как си го мърдам? Аз ти казах нещо! Качам на отдалеч и аз така и преди качах. Само, че тогава бях по-слаб, а сега съм по-силен и ми още повече стара. Аз съм в един тир. Тук да знаете, че май има само голф колички. И тук съндъците по-бавно се отварят. Да, малко по-бавно. И гранатите са върнали. Тъй като първият сезон. Даже няма изображение на гранатите. Аз само не са нарисувани. Кога бе? Ама ти си паднал там. Аз паднах надалеч. Защото ме е страх. И ме стрелят. Ей да виеба, мама. Сега под къде ме стреля? Значи... То тук аз съм в някаква като горичка. И никой... Аз нямам и материали. 2 съндъка за сега съм отворил. Най-гадната помощ. Види, преди убих на този мост с гранати, убих човек, що му взех. Никъде. Аз виждам, че при те се стреляте. Да идвам? Ама си да дойда, ще умра. Колко да не идвам. Абе, чакай да ви пусна малко гранати. Да се стреснете малко. Абе, сега се без много смешно, ако го убия някой с гранати. Ама и ти си долу. Е, тук не знаеш каква Да, но примахнах се. Бърстът! Да го върнем. В къщата има ли ти някой? Аз не съм в Аз къде маркирам, бе? Аз не съм в къща. Ти си... Ти къде си? Аз... Не ще ли там? Ти си отвънка. Да, навънка. Ай, си чака. Целия... Ама той зад мене ще стрелят. Всеки малко по-добре да се скри. Чех, че заобиколя малко. Оттам не е хубава клетка. Ти... Няма. Не мога, бе. А тук му е да се капера. Тук става заря. Тази помпа си е много добра, защо е лоша? Аз с всяко бих 4 ма. Не бе, говоря, че тук е борба. Точно се стрелят и отляво. Е, аз бях в тях. Ясно. Направих 2 кила. Ето там има един. Опа! Ти знаеш какво са върнали? Ти още не го знаеш, но ако имаш 2 помпи, можеш постоянно да стреляш. Може да ползваш като безкрайна помпа. И то сега така ме уби, сменя се си помпите. Това е много опи отпреди. Да, това го знам. Аз съм го правил. Като... Ама не знам, в нормалната игра май няма тук само ако има в този мап. Кой ми се флексваш, бе? А мапа е по-хубав. Па по-хубавият е. По-скъпият. 4000 вилбък съм да звъня. Аз ли на това? Да, ма типа нямаш обувките. Ба. Аз можех да си взема 3 шифта. Ама те са ми безплатните от миналия сезон. Безплатни. Да, нали имаше в Battle Pass. Пас. Да, бе. Пас.
Да, ти нали не беше си го взел и не си... Аз ти взимам пас. Сега ти е първи път, нали? Да. Абе, я ми дай една помпа, ако имаш. Нямам нищо. Опа. Айде да паднеме. Салти. Не. Там съм падал, Мишо. Сега ще виж колко, няма нищо вътре. Абе, дали като преди мога да се крия в сламата? Преди можех май. Не, там си падам аз, оправи се. Дали че ми даде снайпер? Защото сега видях, ти можеш да ми се падне снайпер. Не знам, но има човек тук. За пъти ще дойде човек. И къде падаш? Добре, ти си падай на друго място, аз на друго. Ей, да умреш пръв. Само че аз ще умра пръв, да. Майка му, бе. Ще се бием с кирки. Баби, майка. Аз нищо нямам. Аз имам два големи щита. Аз нямам щитове. Ама аз нямам по оръжие. Аз имам оръжие. Сега някакви с помпа ще ми влезне и ще ви колко е смешно. Какво казах, че съм нямам помпа? Две помпи! Аз имам две еднакви помпи. Верно става с помпата, супер! Супер, вече ще имам в инвентара си по две помпи. Защото преди бях много добър. Добре, супер. Супер! Ама супер! Две помпи ще си държа в инвентара. Само че са и двете бели. Моите еднакви са, само че едната е бяла, другата не е. Моите са и двете еднакви. Сега си ги смени. Аз си имам две отдалеч оръжия, за да ми е по-добре. Аз имам също две. Ама вече си имам едно. Две помпи и две отдалеч оръжия. И ще си взема нещо за хилване. Аз го имам това. А какво е, бе? Не знам, ще да пробвам. Това като дрон нещо. Чак, как се слага? Аз знам как се слага. Защото... Ма къде се слага? На стена ли се слага? Да. Ама на такава. Продих нещо. Ама ако мине в някой противник е електрошок. Да. Също. Значи, знаеш какво ще направя? Да го срута. Айде. Да търсиме хора. Аз тук убих петима. Аз с тези двойните помпи ги разкатах. Само че отдавна не съм го правил и малко съм бавен с тях. Тук па нищо не хубаво не дава, бе. Няма ни един хил такъв допълнителен. Поне си открих за мен от начало. Помпа! Значи друг цвят. Още по-добре, даже пак с тия. За сламата. Да бе, дай още бели. Аз хубаво за помпите нямам. Аз хубаво имам помпи, ама за тех нямам път. Аз забравих, не мога да строя, бе.
тук вече дигнах един левел. Давай, хвърлям гранати. Не съм направила. 1, 2, 3. Аз влизам с помпа. Ти хедшотнах го, видели го? Да. Аз ти казах, ти съм най-добрия в България. Ти вече ще ми верваш ли, а? Не. На помпа да не я изядеш и ти. Са някой от най-добрите. Видели как не изеде? 90 хедшот. Аз само на този геймод ще играя. Много съм добър. Ако мога още една... Бела... Още една помпа ми трябва. Аз мога да ти дам толкова. Не, бела... Зелена. Аз бела и зелена. Аз съм бяла и зелена също. Да, ма не можеше така, виж. Да се че с по гърба. Двете си помпи. Ето, виж ма. Аз имам си... Ето, виж ма. Виж. Чакай, и аз мога. Аз имам една помпа синя, една зелена и... Моите са двете едни и същи. Искаш ли тази Аз имам и снайпер. Не, аз имам и Искаш ли снайпер. зелена? Имам и такова. Да, аз ще ти дада още една бяла. Бяла си имам една. Вземи две, ако едната ти свърши. Ох! То тук не мога две през помпи. тези неща да минавам. Аз Тук имам не, две тук помпи. това е макс, тук 900 е максът материали, имам 500, имам 700 материали. Казваш? Да, имам това вече 200. 690. Аз имам 200 и... Аз знаех, че ще връщат първия сезон за 9 месеца, както преди. Ако си слушал Готика и тези другите ютубъри, те нали преди са играли играта и са били сезоните по 9 месеца. Една година. Чули? Ти не слушаш. Аз слушам един и където са верни, той не лъже. Те ще го върнат май, не е много сигурен, но каза почти ще го върнат. Трябва да е или 1000 максът, или 900. Трябва да е 999 макс. Или 900, там нещо такова. Айде само това геймът, то повече ми хареса. Аз съм вече 24 левел. Да, максът е 900. А тук има много материали. Искам да си направя билбатон с някой направя. Максът е, сега се ми 999, да знаеш. Това е много, защо и в обикновената не е толкова, нали? Да. Абе, първия сезон, който играх, на той беше малко от добрите. Това е най-първия сезон и най-хубавия сезон. Защото мога е това да правя. Айде хората! Те па се скриха! А ти сега правиш ли видео? Не. Аз дебна хора, само признам. Абе и тук много висок FPS има. Аз имам 100 нещо. Аз имам толкова. Аз имам 150 нещо. Аз от 120. този капана имам 2. Тук ще направиме победа. Аз това усещам. Стрелят се някъде. Добре, видя как си стрепаха. Ей, да такувам таконката е. Вкусно, не мога да повярвам. И то може да стри. Прави ми помощ. Двама са, да. Скета! Те имат базука. Те ще ме свалят. Ой, те строят братия. Строят с най-тегави. Не мога да го разбера.
ей. Не, че го срутат! Ето ги, виждам ги. Той си там! Ани, що там, че се срутат, идат. Идват към тебе, строи и рампа. Аз искам... Охо. Ох, бля, виеба, майка. Само да не ми пуснеш базука. Ето еба, майка. Базуката пусна към тебе! Добре. Чак сега малко тихо. Тук е. О, мамичката ти, ама аз нямам хилва, бе! Аз нямам патрони, че трябва да им влизам скоро. Ау, 105 няма стито, е. Айде, де! Силен ли си, бе? Там като... Бе, ти можеш! Абе, и аз така мога да строя, бе! Ти еба, майката. Няма време да реагирам. Добре, за първа победа. Ние още не знаехме какво има в играта. Вече знаеме горе-долу. Да. Аз не знаех какво става. Айде. Добре. Ей сега. Че си взема вибукс. Пошле. Аз ги взех вече. Я на кой левел още ми трябва? Още 1, 2, 3, 4 левела ми трябва да си взема и герой всичко. Айде, давай ред. Ей сега само да сме на нещата. Ти с каква раница? Аз още... Аз съм с раницата на героя. Ама аз я нямам, май. Или имам ли я? Не знам. Не, нямам ли. Аз не съм без раница. Аз я имам. Чакай, тя не беше ли преди това? Не знам. Трябва да видя. Тя е точно преди героя. Да. Просто е старам на раницата и не си подхожда с героя. Аз обаче имам твърде много. Не можех да смена. Твърде много имам неща. Аз не. Защото нещо ми е нов акаунт. Къде ще падаме? Виж, сега не мога да чупя и дърво. Виж, не може да се чупи дървото. Знам. Baba portokala. Ой, зе бана. Ау, на този скин виждам. Да си увеличат графиките, да си видя героят. Само тук да ги убия. Там. Да не те убият горе. Биха ли те? Не. Ще дойда да знаеш, имам 2 оръжия. Нямам нищо. Там горе взели всичко. Кетчот на го за 172. Успях само метките да взема. Батю. Искаш ли оръжие? Глед! Чекай да го запуша тук. Абе, тук има съндък там. Хорошо. Идва един. Усещам. Тъпки усещам и виждам. На 7-27. 90 хедшот на
Аз ти казвам, най-добрият съм в България, че не ми верват. Лъмах се. Колко ми сълзи. Ама верно ще задавих, не се шегу. Ядем соле и ти се задавих. Е, пукна. Дано. Айде да ги убивам. Уи, хора, брати. Ей, бате. Види, много ги учевам. Аз не пропускам. Аз съм останал като чая. Да. Само че ако виждам хора, вече съм убил 3. Чекай, аз да ги оправя. Тури граната вътре. Граната беше моя. Исках да видя дали има хора. Е, тук някъде се стреляха, бе. И не знам къде ще падне. Аре, бе. Виде, човек. Не съм много точен. Аз имам само помпа. Види! Хедшот на гъс. Там, че има още един. Всичко ще вземе. Убий го! Ето го! Вземи, защото течението ще ги отнесе. Вземи. Кой искаш? Само ме съживи. Хайде, съживим. Вземи, кой искаш? Може да ме съживиш първо. Само да маркирам къде са ми нещата. Добре, айде отива. Ама айде да не ми ги вземеш те. Само това е. Моите. Само някой да не се промъкне да не ми ги вземе. Та знаеш как да си направиш бокс? Дай така стаи, сега само таван. Давай, ребут. И само ти задържаш ли бутон? Аз съм го направил да не го задържам, само го натискам. И аз го натискам сега. То така си бе. Нещо имаш. Де са ми нещата? Ама аз мислих, че го убих, защото когато ги убивам хората и поглеждам нагоре, за да ако съм го убил, ще взема нещата. Не можем да разбереш. Накратко мислих, че съм го убил, защото му взех 90 хедшота, ама той явно е бил на фул. Защото те, които до сега убих, нямах щитове. Ето как да има? Аз ги убих веднага. Няма ли се време? Да имаш нещо хил, нещо рата? Или някакви патрони къси? Не. О, такъв бърз снайпер. Дати или лавка? Добре, аз ще отпръкщи. Аз имам лилаво оръжие. И аз имам едно лилаво. И аз. Снайпер, такъв бърз обаче. Там какво е, бе? Какво го маркира? Какво е? Тук всичко ли си? Нещо става? Нещо се хвърляше? Гранати! Гранати се хвърлят! От някъде ни целят, да знаеш. Да. Откъде? Ти ли хвърляш? Пред мен унищожиха дърво. Ти си хвърлял. Няма кой друг да бъде. Откъде ще ги хвърлят? Ето, за тебе! Къде са? Ти си, няма как. Ама кара да чу. Няма кой да бъде. Нали?
Ще потърсим още малко за патрони, ако ги открия, ще извикам. Ще го гутна. Значи извикване. Някъде от високо ни целяха. Не от ниско, 100 на 100. Просто от ниско няма се как да ни оцелят. Обаче вече ги няма. Ами прави някакво... А? Ето те изхвърлиха 9 гранати и сигурно ги свърши. И аз имам гранати. Ай, да ми пикна на мустака. И аз имам гранати, бе! Да се изплашат и те, ако са тук нещо. Да имаш патрони за помпа, че имам само 5. За теб! Хвърлят гранати. От хълма тука са май. Еми е тука май са. На високо трябва да са ги хвърлят. А те под къде има толкова гранати? Няма никой тука. Аз съм към тебе. При червеното къде? Аз съм тука. Няма. Там какво е? Помп. Някой стреля се гранати, аз го видях, даже как искаха да ме замерват. Даже при къстата чупиха. Ето тук няма къща. Имало е. Видях как се заревяваш. От дърветата некъде. Дърветата е някъде, сигурно. Зад мене! От кулата. Айде от кулата! Замерват ме. От кулата с 100. Чупи всичко. Чупай. Чупи. Виж какво ти е? Аз ще нямам нищо. Аз ще имам да проверя кулата. Сега аз ще ги кемпа. Няма ги. Обаче са някъде от високите места. Няма как просто да ни следват зад нас. Няма ги. Внимавай. Ще грами някъде. Внимавай. Видя ли го? Да. Къде е гърмът? За тебе! Аз си преминавам малко близко. Чао. Вижте.
стрелят чута. Някъде е на там. Тук има реву от банята. Сега на къде? Взеха... Кемпиме. Там коли. Хайде сега ги убих. Найди нас! Найс, сама. 107 му набих. То това ниво вдига ли се левели? Да, аз дигнах 3. Аз не съм вдигал нито един. Не знам, аз дигнах. Аз само някакви квестове изпълнявах. На мен всичко ми даде, виж. Целият комплект вече. Аз съм 26. Аз взех Още 2 левела, за да си взема и визбоксите. И героя, други. Кой левел си? 28. Ти това, че си. Може ли и други приставки да има, я? Може да си го комбинираш. ще му махна маската. Моя ще с маска. Значи още 2 левела ми трябват, да си взема и твоите. Ще приключим ли? Колко е часа? Мисля, аз трябва да приключа. А по-късно? По-късно ще мога. Добре. Айде. Ти на- Чао.